Въведение. Основната цел на настоящия курс е да представи използването на подхода Ex Libris за съвместно разработване и дизайн на нови библиотечни услуги. Подходът Ex Libris помага на библиотекари и потребители да дефинират техните идеи за потребителски обучение, професионални обучения и нови библиотечни услуги. Този подход спомага за преминаване от дизайн на потребителски ориентирани услуги към съвместно разработване на услуги с активното участие на самите потребители. Подходът Ex Libris се използва за посрещане на потребностите и идеите на две основни групи – библиотекарите, като доставчици на библиотечни услуги, които са обект на програмите за професионални обучения, и потребителите, като консуматори на библиотечните услуги, които са обект на програмите на потребителските обучения. Подходът Ex Libris е разработен посредством използване голям набор от инструменти и техники в рамките на проект Ex Libris. Ex Libris е проект за стратегическо партньорство за обучение на възрастни по програма Erasmus Plus. Проектът е финансиран от Европейската комисия чрез Турската национална агенция. Подходът Ex Libris изисква усвояването на различни инструменти и техники като LEGO Serious Play, Business Model Canvas, Crowdfunding и Ex Libris Matrix. Тези инструменти се използват за подпомагане на библиотекарите и потребителите на библиотечни услуги, да дефинират ясно техните идеи, потребности и желания, какво им харесва и какво не им харесва, да определят технологичните ресурси, средства и ограничения, да допринесат за дизайна на нови библиотечни услуги чрез взаимодействие с други потребители и колеги от своето обкръжение и да участват в съвместно разработване на нови библиотечни услуги. Този курс включва въведение в фазите на съвместно разработване и дизайн на нови библиотечни услуги, представяне на инструментите и техниките, които се използват във всяка фаза, и обяснение за използване на всеки вид инструмент и техника. Процесът на съвместно разработване и дизайн на нови библиотечни услуги чрез подхода Ex Libris включва следните фази: подготовка, изграждане на екип, дефиниране и дизайн, анализ на детайлите, осигуряване на външен принос, прецизиране и финализиране. Този проект е финансиран с подкрепата на Европейската комисия, Турската национална агенция. Тази публикация отразява само личните виждания на нейния автор и от комисията не може да бъде търсена отговорност за използването на съдържащата се в нея информация.